Уважаеми зрители, наскоро премиерът Бойко Борисов се почуди как е възможно полимери от процъфтяващо предприятие след приватизацията от а, Банев да се превърне на практика в едно сметище, всичко да е разпродадено, дори да, да има натрупани отровни отпази, за които държавата трябва и етала вече сума ти пара, може би 10-15 милиона някъде там. Та в този смисъл, аз винаги съм изгарял от желание да помогна с каквото мога на премиера и в този смисъл искам да кажа, сега правим едно интервю с един човек, който има какво да каже за едно друго полимери, може би с още по-големи мащаби, защото става дума за приватизацията на а, Видахим. Дайте да видим сега как ще докажете, че от НЕК са източени 250 милиона на тези преференциални цени. Три пъти по-високи от нормалните. Започвам да доказвам. Така. Като искам да ви кажа, че за всичко това разполагаме с документи, които са документи на институции, като министерства, агенции. Документи на правителството. Аз съм информирал правителството с надеждата, че трябва да се спре източването на площадката на Видахим и трябва да се тръгне към реорганизация на тази дейност след приватизацията. Вие правилно казахте, но аз ще кажа какво се извърши по време на приватизацията. Първо, Видахим е замислен да бъде приватизиран с цел да се произвежда електрическа енергия. И тези енергетиците превъзходно знаят, че произведената енергия от такава топлоелектрическа централа, където е на лице така нареченото високо ефективно комбинирано производство на топлина и електрическа енергия, по член 162 от Закона за енергетиката, техната енергия ще се изкупува на два пъти по-висока цена или 80 или 110% от цената, която ако не е високо ефективно производство. Само че за да има високо ефективно производство, следва топлинната енергия да се използва два пъти, да произведе енергия и да отиде за производство на гуми. Гуми не са се произвеждали Имитира се производството, като се пуска на 3-4 месеца, 4-5 дни да работи. За зрителите да, да стане ясно. Доколкото разбирам, ако една топла централа произвежда само електрическа енергия, тя ще бъде изкупувана на там бедно цени 60-70 лева. Ако обаче в една електроцентрала тази енергия е използва и за някакво друго производство, mm -hmm. защото аз някъде четох, че били някъде представили документ, че някакви парници оранжери отоплявали. Ако още нещо правиш, вече цената, цената на тока, която неки изкупува от такава една централа, нараства 2 три пъти. И, и фактически нашите хора, добре отворените като Христозов, имитират производство на гуми, за да може цената да е 2-3 пъти по-висока. Уважаеми зрители, че сегашната власт има болшевишки уклони, е, си речи от всякъде, че сегашната власт, както и повечето предишни власти, не може и не знае как да поднесе и най-добрите си свои начинания, намерения, проекто закони, изменения и т.н. И също, според мен, поне е вън от съмнение, че сегашната власт пък не желая никакви реформи да прави, пак е повече от ясно или как тръгне нещо да прави, тя тръгва с Ботушите напред. И представете си, тръгна да го прави в областта на вероисповеданията. То под благовидния предлог за борба с екстремизма. Ясно е, че патриотите ги стягат, че пикат, те искат а, по всякакъв начин да ограничат а, влиянието на една от религиите, ясно е коя. От друга страна пък е, е ясно, че поради, поради болшевишките и милиционерски лукони на някои хора по върховете, те искат всичко да им е под ръка, всичко да им е ясно, по този начин а, да. да да станат ясни и всички финанси на църквата. Само, че този път дали не отидоха твърде далеч, аз не мога а, да кажа. Мога само да кажа, че наскоро четох едно а, заглавие, което сега ще бъде коментирано от един човек, който смятам, че е най-компетентен по църковните въпроси, именно Горан Благоев. Та заглавието беше Горан и за което ти споменах с нощи сега след като бяха прияти на първо четене измененията в Закона за вероисповеданията, сега Иисус Христос да дойде, на Него ще му бъде забранено да проповядва България. Абе, не е точно така, ако го гледаме от а, чисто християнска гледна точка, защото Господ знае всички езици, иначе ще ще да разбира само арамейския, на който Той е проповядвал. Така че да, аз разбирам колегите, които са написали това заглавие, какво имат предвид, но все пак, ако Христос дойде, Христос ще може да ни проповядва и на български, защото Христос стига до всяко сърце, ако го гледаме като християни. И аз, съм християни. не е българин, поне формално. Така отива в друга посока. Така. така е. Защото а, ти много хубаво каза една а, политическа сила, иска да ограничи по някакъв начин, да канализира а, ситуацията с едно вероисповедание. Нека си кажем направо нещата. Визират се братята мюсулмани за което, за съжаление за тяхната ситуация, според мен, ако се върнем поне 20 години назад в времето, ще видим, че всички български правителства носят вина, защото не можеш да се правиш на хитрото овчарче и да разчиташ, че като Турция ти финансира имамите, Турция няма чрез тях да се опитва да си прокара своите интереси. Дай заплата на тези хора, направи така, че собствената ти държава или изповеданието да си ги финансира, а не разчитай на чуждо изповедание, на, на, чужда държава, защото е ясно, че Дианета, което е тяхната дирекция или Министерство за вероисповеданията, естествено, че ще дава парите на тези, които слушат. Така че сега с закони да се опитваме да поправяме нещо, което се развали преди 20 години, то, извинявай, същото е като със здравната каса. Един я създаде, всички изнемогваме от този цири и здравоопазване, това, че нито едно правителство не иска да сложи нещата в реч, защото му е изгодно. Както и с финансирането на, на мюсулманското изповедание. Не са ни криви турците, че ние имам предвид да. а, турската държава, че им се позволите да финансират и по някакъв начин да действат в а, нашия двор. се чакай бор. си, аз, път с... аз съм наобратно. Какво лошо има в това чужди държави да финансират тук вероисповедане? Това то... е същата работа, извинявай, като да храниш чужда армия. Който не храни собствена, храни чужда армия. Чакай, не е, ли, не е ли. Това е същото едно да спрат неправителствени организации да бъдат а, финансирани от чужбина. Едно е ти да им помагаш по някакъв начин да ги финансират. Всевъзможни ислямски фундации, не всевъзможни, така. но Ислямски фундации, които, както и тук е въпроса, защото отказват там, ако някой с, да речем, фундаменталистски основи, така, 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 така. терористични нагласи и така нататък, почне да финансира дадено изповедание, какво се случва? Еми, хора, имаме в крайна сметка ДАНС. Това е работа. Именно на данс. това искам е да кажа. Значит... Имаме хиляди закони за противодействие Именно. на тероризма. Ако те се задействат, ако момчетата в ДАНС бъдат оставени да работят спокойно, а не да имат отгоре политическата опека, която може да се смени за два месеца, може да, да се смени за 4 години, но тези хора да работят за националната кауза и националния интерес, виж, има плодове и без нов закон за вероисповеданията. Да има финансиране от чужбина нормално е, защото в крайна сметка религията е наднационална. Когато има опасения, че едно финансиране може да застрашава националната несигурност, се произнася дадената институция, която казва Стоп, до тук тази фундация не може да финансира. Аз не казвам фундациите да не финансират, така както най-голямото изповедание разчита и на помощи от Гърция защита на помощи от Русия и така нататък. Естествено, католическото изповедание без средства от Западна Европа, от католическите общности в Западна Европа и по целия свят. Също не може да съществува, да не говорим за традиционните евангелски църкви. Това са нормални Изпишляхи неща. Менците. Говоря обаче за това едно, една институция на чужда държава да финансира собствените ти имами. Това е недопустимо. И няма нормална държава, в която това да се случва. За това говоря. Добре, Не може Дианета да плаща заплатите на българските имами. Разбираш ли за какво ага. говорим? Не финансират, да речем, строежа или подпомагането на една джамия, <рисък> на едно джамийско училище. Те директно ти дават заплатите на имамите. Наистина ли има в, в, в новите изменения, че тър, трябва да, само да е български граждан и само на български да проповядва? Ами има, има така, такъв опит. Сега за проповета на български, мисля, че е доста абсурдно, защото а, в крайна сметка, а, в една традиционна турска общност, те си говорят на майчения си език, как ще им проповядваш на български да речем, влиза този закон в действие. Кой ще влиза и ще контролира в една джамия, която се посещава от турци? Не говоря за българи мусулмани, макар че и там казва се е също много сложен и важен, кой ще контролира в една джамия дали. Ходбето, проповедта в петък, когато се събират и когато се произнася проповед, се води на български или се води на турски? И до къде има защо? Значи ти трябва да вкараш хора, които да ти следат и се връщаме в едно време преди 89-та година и така, мисля, че този филм вече сме го гледали. Другото, проповедта на български, а, ами при българите ми където една политическа сила навлезе и където аз съм виждал в чисто български села, където се говори прекрасни родопски диалект и мама да се опитва да ми проповядва на турски, припознавам, че това не е моят език. Това как се контролира от държавата? Добре и сега какво правиш? не се контролира до сега? Крайна сметка Бойко им отиде там на, на, на крака при моите хора от политбюрото на църквата Ченгетата и после разбраха. <сък> <сък> да. Ами да, да, мисля, че всички видяхме какво се разбраха и какво Извинявай, че ще го кажа, обаче според мен премиера не каза някои неща. Така, да не, да, не, да не посоча конкретната Божия заповед, която се наруши в случая. Тя казва не лъжи. Така. А, защото премиера каза, че заплатите на свещениците се изравняват с тези на учителите. И в двата законопроекта изрично пише не надвишават възнаграждението на а, учител педагогически специалист, mm -hmm. мисля, че е точната така, юридическа така. формулировка, което означава, че ако влезе закона, кой от двата ще влезе или дали ще се търси mm -hmm. някаква успоредност между този на БСП, ДПС ГЕРП и ГЕРПИ и патриотите или ще е само на а, тройката, която го внася, това предстои да видим. Говорише се за някаква комисия, че уж заседава тия месеци, не се чува какви са резултатите, но да речем, минава този закон. Дават се парите на вероисповеданието, в случай Българската православна църква. Ми няма законово основание, при което един митрополит да бъде принуден да даде заплатите на свещениците до учителските. Той ще каже, да, закона ми казва до учителските. Следователно, аз не съм, ги, не съм длъжен да се изразневняват с учителските. А премьера каза, че се изравняват. И самите свещеници, mm -hmm. ако човек се заговори с тях, ще видиш, че сред тях има хора, които също са притеснени от този закон, защото хем държавата ще се измие ръцете, ще каже на, на църквата дадах ви едни пари, управите се, хем тези пари пак няма да стигнат до редовия свещеник. какво правим с свещениците, които са в бедните енори, които са извън големите градове, не са в градове като София, Варна, Пловдив, където има и треби, има венчавки, има кръщавки, има опела. Поправим с тия бедни свещеници, които ходят и с закърпения да си. Ами аз го обясних, защото този митрополит няма законово основание. Закона не го принуждава да изравни заплатата с тази на, на учителя. Тоест .е. той може да си каже, ще ви ги дигна с 50 до 100 лева и до там. И пак нищо. Разбираш ли, няма законово основание да се изравнат. Казва се до възнаграждението на педагогически специалист. До възнаграждение не означава изравняване. Другото което е, каква е тази дискриминация спрямо останалите регистрирани изповедания? Сега основателно парламента поставя въпрос, че в България не може да имаме 170 да. кусур вероисповедания. Това е ясно, ама то е въпрос на разрешителния режим, който държавата може да си го оправи. Защо трябва да имаме привилегия само за православната църква и за мусулманското изповедание и под чертата от 1%, защото там се казва, че вероисповедания, които имат членска маса над 1% от населението на страната, получават държавната субсидия в еди къв си размер. Първо не може да се прилага принципа, че ти ще броиш членската маса на едно изповедание на базата на принадлежността ти към това вероисповедание, което си заявил на последното преброяване. Ами аз тогава съм се заявил като православен на последното преброяване. Ами ако реша да се заявя като християнин, какъвто аз съм, преди всичко съм християнин, после съм православен. Първо съм християнин, после съм католик. Първо съм православен, после съм евангелист. Първо съм християнин, после съм арменец. Ами ако вземат две трети от християните в България да вземат да се заявят като християни, а не като православни католици, арменец, да, да. на кого отиват парите, искам да попитам аз парламент Що е поредната тая дивотия, бе? Или по-скоро дивашки начин, някакъв недоизмислен начин да се бъркаш в Ами очевидно, дела? очевидно някакво състезание се получи пролет. Когато а, патриотите тръгнаха да подготвят своя закон, пък ги изпревариха доколкото си спомням трите други парламентарни а, представени сили. А, не мога, значи, да, това да, от една страна този закон да, се опитва по така, моето скромно мнение, да ухажва да най-голямото изповедание и второто по, по численост. Ама това не е полезно. Нито за държавата, нито за това вероисповедание. Защото хубаво да речем, ще финансират православната църква и мюсулманското изповедание. Какво от това, че моите и твоите данъци, те и сега част от тях отиват за финансиране на всичките тези изповедания през дирекцията по вероисповедания, макар и по така доста по, как да кажа, умерена форма. А какво от това, че църквата ще получи пари от държавата? Дали църквата ще се отвори към обществото? Дали църквата ще почне да изпълнява своята истинска църковна земна мисия? Да има сиропиталища, да има към всяка църква неделно училище, което и го вменяват некой да е Вселенските събори, което означава, че е задължително в всяка църква да има неделно училище. В София колко са неделните училища, знаеш ли? се на пръстта на едната ръка и да на двете ръце. А пак казвам, там където енориите са малки, ето Трънско, Западна България, Странджа, където имаш един свещеник на десетина села. Това, което знам, че скочиха в два случая. Един случай беше за имотите и пред административния съд се събраха 50-100 килимявки и сега скачат, когато става да го прийти. Последният църковно-народен събор, той даже църковен стана, не е вече народен, а вмени на църквата да си направи регистър на имотите. Още няма такъв регистр. И пак питам аз, къде е механизма? Държавата дава пари, хубаво ще иска отчетно за тези пари, които държавата дава. Ма църквата има още пари, защото има имоти. Оти имоти. Кой се очита? На кого се очита? Дали това не е начин? Защото а, тук, извинявай, а, вчера премьера каза, че а, в крайна сметка нямало цензура в България. А, за свободата на словото сме си били виновни ние журналистите. Ние сме си имали а, така автоцензура. И искам да попитам аз, понеже съм човек, който никога не е имал автоцензура и си пати от това нещо. Дали... Това финансиране на вероисповеданията не е начин да се канализира интереса на партията, която е на власт, по отношение на църковни имоти, на възможност, давайки пари от държавния бюджет и после твои фирми да получат възможност да ремонтират семинария лише, някоя църква лише. Да експлуатират земи, имоти и така нататък. Значи аз само искам да попитам какво се случва с двете семинари, където не учат достатъчно брой ученици, но държавата налива пари. Okay. Какво се случва с тия семинаристи, които остави, че не са достатъчно, децата наистина живеят добри условия, ами част от тях и не стават свещеници? Не, не се ли хвърлят парите на Халос, Не се ли хвърлят парите за ремонти, от които някой друг се облагодетелства? Това са все въпроси, на които Държавата ни трябва да отговори. Да, ние знаем една отчетност как се прави удобно, ама нещата мисля, че не стигат до, само до тази официална отчетност. Кой стои за тези фирми? Кой ги прави? Това са все въпроси, на които е хубаво ние да ги задаваме и да получаваме отговор, защото това е една много хубава взаимовръзка, която... Аз ще дам само един пример. В София, на Пъпа на София, една от големите църкви имаше имот, строен от разколниците, която мина към официалната църква. Този имот, вместо да служи за неделно училище, е даден под найем на частен колеж. Вероятно, парите отиват където трябва. Обаче, знаеш, ли, в този частен колеж на църковен имот се празнува Хелоуин. Какво правим? Църквата как се отнася към това нещо? Аз го зададох този въпрос на вечерието на Хелоуин в моето предаване в Вяра общество. Отговор никакъв. И всичките тия неща, тая каша, някак си трябва да се оправи, тя не се оправи с закон. Окей. Okay. Уважаеми зрители, тръгнахме от там, че според промените в предлаганите промени в новия закон, Исус Христос май няма да може, да му няма да му е позволено да проповядва в България, но все пак има и второ четене. Ще видим докъде ще го докарат нашите патриотично безотговорни управляващи. И уважаеми зрители, и един анонс към другата седмица, другия петък, защото днес преди малко завърши записи на трима, на практически четирима свидетели по прословотото дело Сюджу Гейт. Тези, тези хора са застанали с имената си, а, но са, след като са свидетелствали срещу бившия депутат от а, Герб Живко Мартино, са подложени на всякакви възможни гонения, а някои от тях са с, с, с заплахи за живота си от някои от обвиненията по това дело. Година и половина мина от помпозната прес-конференция на Сотир Цасов, когато каза, че 4 тона сиуджуци са взети от името на Бойко Борисов, че нищо не е сигнало до Бойко Борисов, обаче, но година и половина делото така и не влиза в съда. Говори се в... Ще чуете убийствени неща от тези свидетели. В Добрич се говори за едни 300 хиляди лева, които от Добрич са тръгнали и майче са стигнали до, до една говорителка на главния прокурор. Дали са стигнали? Един от свидетелите пита вярно ли е това или не, защото ние ще търсим и нейната позиция, ще търсим и главния прокурор, защото те казват, че са оставени сами въпреки заплахите, въпреки жалбите по повод тези заплахи. Държавата нищо не е предприела. Така че има ли стремеж за потулване на това дело? Има ли а, желание от всички страни да бъдат дискредитирани свидетели? И т.н. нататък, и те нататък. Тези хора говорят наистина ужасяващи неща. След в, в петък ще ви представим всичко това, което записахме заедно а, с а, тях. И накрая още веднъж да ви подсете след секунди, започва спорто шоу с дискусионното студио на седмиците. Там ще чуете още веднъж убийствената новина за първ път Александър Томов казва, че Бойко Борисов е пратил китайския азиатски инвеститор, инвеститор Стивен Ло при своя приятел, а, Иван Сазов, който пък приятел сключил да консултантски договор. За 34 милиона евро. Ще го чуете. Да, убийствено е. Просто е по